Здравейте! В днешното видео ще ви покажа как да работите с Quick Assist. Quick Assist е аналог на AnyDesk и TeamView. С него може да получите дистанционен достъп до чужд компютър или да дадете достъп до вашия. Тъй като приложението е на Microsoft, най-вероятно вече го имате инсталиран на компютъра си. Може да го достигнете като натиснете Windows Key плюс Ctrl плюс Q. Или отидете в старт менюто и напишете Quick Assist. Ако го нямате, влезте в старт менюто и отворете Microsoft Store. След като отворите приложението, напишете Quick Assist в полето за търсене. Натиснете бутона Install и изчакайте да приключи изтеглянето. След това натиснете бутона Open. Вляво може да видите компютъра на този, който иска достъп, потребител А. А вдясно е компютърът, който дава достъп, потребител Б. Първо А трябва да натисне Help Someone. Трябва да се логнете с Microsoft акаунта си в Windows или да се логнете наново, ако е с локален. Генерира се код, който важи 10 минути, който може да споделите по чат или по телефон. Потребител Б трябва да въведе този код в полето и да натисне Submit. След като премине свързването, трябва да приеме политиката за поверителност, за да използвате приложението. Сега вече потребител А вижда екрана на компютъра на потребител Б. За да получи контрол, А трябва да цъкне на Request Control, а Б трябва да цъкне на Allow. По време на сесията може да се използва показалката, за да се обозначават или показват различни неща. Може и да се използва и моливчето, за да се рисува или пише по екрана. И двамата виждат иконката за чат, в който могат да водят разговор по време на сесията. Ако която и да е страна иска да напусне сесията, просто трябва да цъкне горе вдясно Leave. Надявам се, че това видео ви е било полезно и ще се видим в следващото.